въвеждаме адреса на Prezi, който е www.prezi.com. Натискаме Enter и се зарежда началната страница на Prezi. Хубаво е да се отбележи, че Prezi работи добре с Google Chrome, с Safari на Apple и с новата версия, говоря от Windows 10 нататък, на браузъра на Microsoft. С старият Internet Explorer и с Mozilla обаче има някои проблеми. Затова е по-добре да използваме Google Chrome или Safari, ако сме на Apple. Когато заредим страницата, ни се дава възможност да използваме новата версия на Prezi Next, която има своите предимства от гледна точка на това, че не следвате конкретен път на презентиране линейно, а можете да започнете презентацията от всякъде и винаги имате бутонче, с който да се върнете на началната страница, където са показани всички слайдове. Но Prezi Next има първо изисквания към браузъра, второ изисквания към машината, на която се работи и трето много рядко работи с текстове на български. Просто много специфични шаблони го правят. Затова ние ще се ориентираме към Prezi Classic. За начало натискаме Get Started, ето го бутона горе в дясно. След като натиснем Get Started, и се дава възможност да изберем между Basic, Individual и Teams или групова работа, т.е. от разстояние с други хора. Ние ще изберем обаче Basic, защото тук се намира опцията Free, т.е. безплатно. В другия случай ще ви поиска кредитна карта. Натискаме бутонче Continue и ни се дава възможност да изберем какво има да ни познава Prezi, с каква фамилия, с какъв имейл. Хубаво е да дадем валиден имейл, защото може да ни напише писмо с линк за активация и парола. След което има опцията Аз не съм робот. Защото Prezi се притеснява, че някои странички се регистрират уж като потребители и крадат презентации, които после, как да кажа, се продават без разрешението на Prezi. Натискаме I'm not a robot и тук има малка игра, която трябва да кликнем кое е QSDAC. Ето, кажем това. И може би това и да дадем Next. След което трябва да кажем кое са знаци за улица, предполагаме, че тези, Verify и готово, доказано. Ето, виждате, аз не съм робот. Само ако е досадна тази игра, но Prezi си защитава правата, след което натискам Create Your Free Basic Account. Казвам, че не искам да ми запазва паролата и изчаквам да създаде акаунт. Малко е въртелив процеса на записване, но пък след това няма да ви се налага повече да го запомняте. Сега, тук трябва да изберем какви сме ние. Сега, ако ние сме преподаватели, без значение, в училище, в някаква организация неформална, в университет, в някакво звено административно, ние избираме преподаватели. Ако сме студенти, избираме студенти. Ако сме в областта на бизнеса и икономиката, избираме бизнес, човешки ресурси и обучение. Тук също можем да бъдем ние, маркетинг и други. Ние за момента ще кажем, че ние сме обучители на човешки ресурси. И даваме Next. Когато вече сме вътре, натискаме бутона New Presentation. А ако имаме следващия път вече създадени презентации, Prezi ще ни даде възможност или пак да направим нова презентация, или да редактираме старата вече създадена презентация. Тъй като в момента ние нямаме, натискаме директно New Presentation. След като се зареди шаблоните, трябва да имаме предвид, че повечето красиви шаблони, които виждате в ляво, не работят с български език. Това е едно ограничение, защото изглеждат красиво, дават много възможности, обаче само са все още
предвидени само за английски и чуждестранни езици. Сега, тези шаблони, които все пак работят с български, тъй като ние правим презентация в България за български потребители, са тези шаблони, които носят в заглавието с думата blank, т.е. празен. Те ни дават възможност, ето имаме blank bold, имаме и още две blank варианти за шаблони. Ако не ги виждате при първото търсене, много лесно можете да изберете Edit in Find и след това или просто Find, ако сте в Google Chrome, и след това да напишете blank и просто да откриете кои са. Ето единия blank bold, другия е blank elegant и третия е blank modern. Аз ви препоръчвам да работим с blank modern. Кликаме върху него, ето как изглежда той. В момента все още не можем да го използваме, трябва да натиснем бутона Use this template. Едва тогава шаблона се зарежда на нашата страница. Подобно на PowerPoint, вляво вие ще виждате слайдовете, а пък в дясно ще виждате текущия слайд. Ето, той ни предлага един начален слайд и един готов слайд, в който просто да заменим картинките. Ние обаче ще подходим малко по-творчески. Ето и още слайдове, които ни предлага прези шаблона, който сме избрали. Ето с тази стрелка се връщаме назад в презентацията. Тя се намира долу в ляво и можем да изберем този слайд, всичките му негови предварително зададени опции, виждате ги тук и тези, да изчезне, като кликнем с десен бутон върху него и от падащото меню изберем Delete. Така ще можем да работим с абсолютно празен шаблон, в който ще сме свободни да приложим нашите идеи без ограничения. За начало е хубаво все пак да кажем как се казва нашата презентация. Да кажем, ще кръстим презентационен софтуер. Като подзаглавие ще сложим своето име, за да се знае все пак кой я е разработил. Това е хубаво, колеги, да го правим, защото през презентациите понякога, особено когато сме на Basic версията, която не е защитена, могат да се разглеждат и от много други хора и хубаво по този начин да се заявим. Когато вече сме готови, сега как да продължим нататък или с други думи, как се добавя нов слайд. Той се добавя ето от тази, виждате, бутонче Topic с плюсче. Натискаме бутончето Topic и имаме две възможности. Или да е кръгче с подкръгчета, или да е като стикер, който с подстикери. Аз ще ви покажа този с кръгчетата. Имаме на него. Тук отгоре ще кажем, че това ще бъде прези. А отдолу ще добавим предимства и недостатъци. Както виждате в един слайд, в прези мога да комбинирам и латиница и кирилица, но отново напомням с шаблоните blank. Освен това, когато ние напишем някакъв текст, горе в лентата за състояние се показват всички неща, които ние познаваме от Word. Стил на шрифта, големина на шрифта, може да увеличавате, да намалявате, bold, italic, нали, да поставите в курсив, да повдигнете текста или пък да кажем част от него, ако искаме да акцентираме само на предимствата. Нали, можем да избираме какъв да е цвета, какъв да е фона. Освен това, може да комбинираме и цвят и фон
Само че има все пак едно така изискване да бъде хармонично съчетана. Ето аз ви давам пример за нещо нехармонично, което няма да се приеме добре от аудиторията. Ето трябва да имаме идеята, когато съчетаваме цветовете, може да е много ефектно, но все пак да запазваме някаква схема или просто, ако искаме, да премахнем ето от тук да няма цвят и да си остане ето така. След което, ако имаме нужда от допълнителен текст, можем от Insert менюто да изберем текст. Появява се текстова кутия, която ние можем да местим където пожелаем, можем да увеличаваме, намаляваме по наше желание и в нея можем да напишем онлайн платформа, което за Prezi е отличително от, да кажем, другите два вида софтуер, които ще включим в нашата презентация. От тук ние можем да продължим нататък, давайки subtopic на Prezi. Ето виждате. И в него вече пък да добавим видео, да кажем, демонстрация на Prezi. Ще трябва да пишем на двете. И сега как да добавим видео. Тук имаме ограничения. Нали, помните, че сме в Basic версията, другата иска парички. Можем да добавяме само видеоклипове, които вече са публикувани в YouTube. Как става това? Първо отиваме в YouTube. Да, някакси няма как да минем без това. И когато стигнем в YouTube, в полето Search ние слагаме това, което търсим. Да кажем Point и да кажем PowerPoint Trailer. Искаме някакво бързо рекламно клипче, което за секунди или за минути, минута и нещо, да ни покаже какво прави PowerPoint. Защо казвам, че трябва да бъде с малка продължителност? Защото ако е с голяма продължителност клипчето и вашите обучаеми потребители ще гледат вашата презентация все пак с интернет, това би могло доста да забави завеждането на видеоклипчето, като кажем 10-15 минути. Затова е по-хубаво да си вземем по-късо клипче. Сега, как да вземем този клип и да го сложим в нашата презентация? Той в момента си е в YouTube, ами просто отиваме по-надолу, натискаме бутон Share. Ето тази стрелка е надясно. И получаваме линк, който с десен бутон копираме. Ctrl-C също върши работа. Връщаме се в нашата презентация. Натискаме Insert, натискаме видео. Ето, показва се, пак казвам, тук имате бутон Select за аплодване на файл, но при натискането му получавате симпатичен бутон, ама се нуждаете от Prezi Plus. А Prezi Plus, ето тук има ни пари на месец и така, няма повече да ви занимавам. Сега се връщаме в Embed YouTube, кликаме тук. В празното поленце можем да поставим с Ctrl и V, може и с десен бутон Paste, след което натискаме Insert и видеото се появява. Видеото можем да местим, можем да увеличаваме, намаляваме и можем, примерно това, което няма да ни трябва, да го изтрием и на негово място да сложим видеото. От тук, с стрелкичката, познатата ви вече стрелкичка долу в ваше ляво, се връщаме обратно и сега имаме два варианта. Или можем да се върнем и да продължим да добавяме към главната тема, или можем да се върнем обратно към Prezi и нейните възможности. И тук да добавим още кръгчета, ние ще се върнем към главната тема и ще добавим още една главна темичка, която пък ще се казва
PowerPoint. Тук ще сложим пък снимка. Как става слагането на снимка? Първо си намираме снимката. На PowerPoint, да кажем това. Save Pictures, слагаме на десктопа и продължаваме. Връщаме се в нашото прези, където избираме Insert, избираме Image, отиваме на десктопа и ето готово. Като върху снимката можем да поставим текст, Insert, текст и да кажем това е шаблон за PowerPoint. Много напомням, че и снимката и текста могат да се увеличават, да се местят, а са пък текстът веднъж избран, вече може да се прави Bold Italic Underline, да се номерира, да се подравнява и така нататък. Сега от тук насетне ние отново се връщаме в главната тема, още едно ни остана, а именно Lecture Maker. Още един тип софтуер, който пък дава възможности за въвеждане на текстове за самооценка. Тоест, за разлика от PowerPoint презентациите и презито, накрая на Lecture Maker презентацията може да поставите няколко въпроса с затворени отговори, в които студентите да проверят своите знания обучаемите. Сега това нещо го дръпваме надолу и искаме да поставим една хубава картинка за Lecture Maker или може би видеоклип, а можем и нещо по-различно. А именно, можем да поставим човече, което да казва нещо. Как става това? От меню Insert избираме Icons and Symbols. В случая нашата презентация е светла, не е тъмна, затова ще изберем Fort Light Previs. Ето тук имате разнообразие от човечета и животни, които може да поставите в вашата презентация. Ето, например, можем да поставим това човече, което казва, че Lecture Maker дава възможност за поставяне на тестове за самооценка. Ето ви вариант. Също така може да поставяте и квадрати, кръгове, всякакви фигури. Ето ще добавим един subtopic към Lecture Maker и от Insert, ето имате възможност да добавите фигури, квадрати, кръгове, в които нещо да пише, в които нещо да показват и така нататък. Разбира се, текст си го пишете отделно. Този квадрат ще го пратим на заден фон и можем да си напишем някакъв текст. Също така имаме възможност да добавим към нашето прези още един елемент. А именно това са
възможностите за поставяне на стрелки, да посочим нещо, което води към друго нещо, да покажем някакъв процес. Пак от Insert имаме възможност да добавим коментари към някои слайдове или да анимираме. Сега тук ще ви разочаровам, че анимациите, ето избираме един обект, анимациите са просто fade in и fade out, т.е. да се появява с избледняване, постепенно ставайки по-ясно, или да избледне и да се увеличи самия обект или цялата област. Честно казано, Prezi така и така го прави това. Аз не виждам смисъл да използваме увеличаване в увеличаването. Също имаме възможност да добавим и от тук още един subtopic, т.е. подтема на подтемата на подтемата и така, нали, до безкрай да добавяме нови и нови теми. Сега, как се презентира? Значи, по принцип можем да натиснем бутона Present и той започва изненада от текущия слайд. Сега, ако ние искаме да започнем от началото, back, докато се върнем, да натискаме Present и ето ви възможностите. Сега, можем просто да кликнем върху която пожелаем тема. Нямаме задължението да започнем, както в PowerPoint, с конкретна тема и да вървим линейно. Мога да започна с PowerPoint, мога да започна с Prezi, мога да започна и с Lecture Maker. И да вървя съответно по неговите теми, тук не сме сложили нищо. Като се връщам с стрелкичката Back. Т.е. с стрелката от клавиатурата. Видите къде е избягала. И ето връщаме се обратно. Пак казвам с стрелката от клавиатурата, която сочи наляво. По този начин ние не сме длъжни линейно да представяме нашата презентация. С Escape излизаме. Ние имаме възможност непрекъснато да добавяме нови и нови теми. Можем да ги организираме като теми една до друга. Имам видовете софтуер. Можем и да ги организираме като една основна тема и от нея да излизат само подтеми. Ето вижте, че бутонът Topic, сега ще върна, бутонът Topic, когато кликне върху някоя конкретна тема, става на Subtopic. Аз мога да имам само една основна тема и от нея да изваждам като подтеми и подподтеми и подподтеми всички останали части на презентацията или обратно, това, което казах аз, нали, да се подредят всичките теми на основните теми на първата страница, от тях вече в нелинейен формат да се избира какво ще правим. Нямаме достъпи до Presenter View, за съжаление пак прословутите $15 ни се изискват. В принцип Prezi има и малко повече възможности за създаване на съдържание, но в Basic версията, която ползваме, е за това. Сега нашата презентация ще ви оплаша, до тук изобщо не е съхранена. Т.е. ако ни спре интернет връзката или тока, все едно нашата презентация нищо не е направила, затова редовно ви препоръчвам да минавате през FileSafe. Защото иначе вашата презентация може прекрасно да си остане някъде другаде. А също така е хубаво да й дадете име. Тя не че не може да се казва Untitled, но всяка ваша нова презентация ще се казва също Untitled. И като получите 5-6 Untitled презентации в Prezi хранилището си, честно казано ще бъде много трудно за вас да се сетите коя е точно. Ето, ние сега ще си кръстиме. Презентационен софтуер, окей, и пак казвам редовно FileSafe, е хубаво да натискаме
наименоване или не наименована презентацията, за да съхраняваме това, което имаме. Когато ние искаме да представим нашата презентация, просто избираме Present Preview или Back to Edit или съответно директно Present и тя започва на цял екран с Escape, както ви казва, се излиза. Връщаме се, Escape, излиза. Сега, когато затворим тази презентация, ето тук горе, виждате ли, има едно основно прези хранилище на вашата презентация. Когато затворим вашата презентация, тя се появява в основното прези хранилище. Тук вече вие можете да я редактирате. Много са досадни. Когато се върнете върху вашата презентация, имате възможност да я плейвате или да я редактирате. Ние ще изберем да я редактираме, защото, ако си спомняте, сбъркахме един видеоклип. Когато натиснем моливчето, то ни връща обратно в презентационен режим. Пак казвам, имайте предвид, че Prezi е доста алчно за интернет ресурс и за интернет връзка. Така че, когато решите да използвате Prezi за нещо, трябва да сте убедени, че в залата, в която ще го използвате, има добра интернет връзка, иначе може да се получи много неприятни засичания. Така, връщаме се значи в нашата онлайн платформа, която сложихме демонстрация на Prezi, а пък тази демонстрация не че нещо, но е демонстрация на PowerPoint. Как се редактира? Влязохме до тук, искаме върху видеото, то се огражда от манипулатори, Delete, отиваме отново в YouTube. Този път ще изберем Prezi. И за да сме сигурни, ще добавим трейлър. Ето го нашия Prezi трейлър за 1 минута и 22 секунди. Натискаме върху Prezi. Отиваме на Share бутончето. Избираме линка, десен бутон, Copy. Връщаме се. Insert. Видео. Кликаме тук. Ctrl-V и десен бутон Paste. Insert. Вставяме видеото. Ето сега вече е коректно. Връщаме се в началото на нашата презентация. Искаме Present. И вече когато отидем на онлайн платформа и Prezi и на демонстрация на Prezi, видеоклипа ще отговаря точно на демонстрация на Prezi. Така че, дори да не можете от първи път всичко да направите, не притеснявайте, вашата Prezi презентация винаги файл Save. Вашата Prezi презентация винаги ще ви чака. Нещо не ни разбра. Винаги ще ви чака и ще може да редактирате. Това е възможно от всякакъв компютър, таблет и дори телефон. Пак казвам, имайте предвид, че може да ползвате само някои функции на Prezi, тъй като другите функции са платени. Сега вече някой, ако развие интерес, ако бъдеще реши да използва Prezi, може да реши кой план е подходящ за него и дали да си закупи платена версия на Prezi. Когато сме решили да споделим нашата презентация, която току-що създадохме, то тогава трябва да отидем на началния екран на Prezi и да натиснем, да посочим нашата презентация и да натиснем ето този бутон, който сочи надясно. Това е бутона
който ни дава възможност да споделим нашата презентация, като ние нямаме възможност да я представим на живо, има и такъв вариант, но можем да експортираме в PDF или да си вземем линк, с помощта на който, бутона Create a New Link, да направим нашата презентация достъпна за колеги, приятели или всички, които имат интерес или на които ние искаме да я покажем. Тук ще си пишем тъй като аз съм индивидуален, не съм част от организация в случая, и натискам Create Link. Линкът се появява малко по-долу, натискаме симпатично поставеното бутонче Copy и този линк го поставяме в форума на курса на ИПА. Този линк дава възможност, ето, може и така, десен бутон Copy, този линк дава възможност, когато го изпратите, дори някой да няма вашето име и парола, да може да го разгледа. Нека погледнем. Отваряме. Излизаме от Прези. И когато отново стартираме браузъра и поставим линка, все едно сме външни потребители, не е логнати в Прези, презентацията е готова за преглеждане. При това много коректно си пише кой е автора. И във всеки един момент може да се натисне Present и вече потребителят да избере свой собствен път през презентацията или ние като презентатори да изберем откъде ще започне нашата презентация съобразно нашата аудитория. Докато в PowerPoint, спомняте си, нямаме такъв вариант.